От векове с мъка премълчани, от грехове дори несъгрешени, от милосърдно подарени рани, вулкани неугаснали у мене. От толкова несбъднати любови, не смеещи и сънем да се сбъднат, и от прегръдки с форми на окови, от тукашно с образ на отвъдно. От всичко той натрупвано кахърно, дълбоко в мен погребано достойно. В гробница плътта ми се превърна, а моят дух в неин жив покойник. И става чудо най-невероятно, през този свят от обичи и злоби, мъртвец си ходи с гроба и обратно, мъртвеца си понесъл ходи гробът. Добре е, че никой тук не забелязва, и само аз си знам, че съм възкръснал, и моят гроб върви след мене празен, и ненамереният си покойник търси.